Здравейте хора, аз съм Шайбата и това е първи епизод на втората ми поредица на Майнкрафт. И да реших този път да оцелявам на много трудни условия. Не толкова трудни, но тук реших да оцелявам аз. Кефима, байома, просто вижте колко е як. Свежен байом. И да. И този път ще оцелявам на село, но преди да тръгна на експедицията ми, ще събера дърво. Уау, кой яко може да се направи къща е тук точно до зимата и... Но съм си решил къде ще живеем, да ще взема и саплинки, защото и дърт, защото да може да се засея дърветата там. А пак ако има дървета, нищо. Да си имам със себе си. Идеално саплинг, даже ми западна. Ходя там една крава. Ще я пустъжа. Ту. Чакай, кото и как се озвал ръката ми? What? Това е яко. О, добре. Да, фак. Това беше бързо. Даже и тик ми маха. О, даже и дървета. О, идеално. Тук ме е къщата. Но не се знае къде. Взете дървета и тук. Вау! Гати късмета. Сега въпросът е дали има това, което аз искам. Да, има. Ето е моята. Чакай, ко? Окей. Нямам никакви проблеми. Ще свикна с това. Това е най-големия ми късмет, който се е падал до сега. Това е яко. Само бутушки нямам. Гати късметлията съм и съм на много хубав байом. Може и тук. О, тук ще. Тук. Това е моята къща тук. Тик ви снимам. Зайци ходят наляво надясно. Това е временната ми къща, нали? После ще направя по моя начин. Единствения начин, моя начин. Това е много яко тук. Нали без сняг и после навлизаме с снега. Така. Нека съберем... Не, това ще е величественото дърво. Ще да събере оттам. Много се радвам, че много бързо открих селото. Мислех, че ще го разделя на много части. И идва пак. Значи на поредица още не съм я довършил, но реших просто тъй да го заснема. Така. Съжалявам, ако смърчам. Вау, те не паднах в дупката. Това е странно. Ако смърчам, съжалявам. Не нарочно. Ако чуете гласове, пак съжалявам. Повторя го в един от клиповете. Съжалявам, просто като съм къщи, нали, като има някои, се чуват хора. И колко дърва. Мисля, че толкова ще ми стигнат за сега. Нека да си има. Или сечих се, сега трябва да събера камък. Вие ябълки, добре. Това тук ще ми върне на късмет. Ябълки, село. Добре. О, идеално и кончета. Упс, и ударих това без да искам. И кончета. О, да. Тук става и яко. Yes. Изкарах късмета, хора. Кончето. Конче.
Тихо го. Кончето къде е? Бяха повече. Така, хора. Нещо стана. Така. Сега ще изкопая тук за камъни. Съжалявам, сега събрах още повече хора. Ако чуете повече гласове, съжалявам. Пак почнах да пеят, спирам клипа. И това ще е първи епизод. Знам, че са само 15 минути, откакто са минали. Аз го правите и независимо дали ще използвам или няма да използвам. Просто да не си ударям главата у стената. Така. Добре, втасах я пак. Тук ще е яко, мисля, че ще го направя готино. Но не забравяйте да гледате и другата ми поредица на Майнкрафт, също, което съм почнал. Вече има епизод 2. На части няма го разделям втория епизод, защото стана преди малко стана една блъсканица и стана лошо нещо. И така. 20, 30. Събра малко камъни. Така, стига толкова с камъни. 34 камъка са окей, нали? Аз не обичам да живея в някакви малки дупки, нали, нагоре, надолу. Преди живях така, между другото. Правих една дупка и се крих като лугерите. Така, кирка. Братва. Кирка. Ей, много викат. Съжалявам, хора, просто че викат. Имаме гост, съжалявам. Снимам на много ужасни условия. Не мога да накарам и да мъкнат, защото... Така почнат. Добре. Изгубих нещо за малко. Кон? Добре, някакви кони ще ми се чуят само как умират. Цак, цак. Цак, цак. Та, хора, не забравяйте да се абонирайте, да харесате този клип. Да. Стига толкова. Мисля, че ми стига толкова. Вижте, хора, чакайте само малко. Гледайте, хора. Вижте го. Вижте как има пространство. Вижте как има пространство. Вижте. Вижте колко яко. Добре, пространство имаш. Между тях имаш пространство. Оф, то спака терача. Кобачницата ли да живея? Църквата ли да живея? Сякаш много искам тук да живея, не знам защо, ама тук каменно, удобно, уютно. Тук чест или легло. Тук ако стане нещо, но се кача и да гледам се отгоре. Да, тук ще е. Май. Добре, влизам вътре. Багдирам се. Няма ли някой влезе? Ехо. Чакай, какво? Той не съм го поставил аз. What? О, да. Джакпот. Да.
Да, бах! Това за първи път мислех, че има често и само в ковачениците. Така време е да се прибера. What the? Крафтинг тable, взех ли го? Взех го. Добре, това е нещо ново. За първи път виждам такова нещо. Така. Това беше ако. Голямо ако. Така никой няма влиза, така че се бакетирам къщата. Това ще ги претърся всички клипове, всички неща. Това беше всичко от мен. Аз бях шайбата и до... Аз бях шайбата и до скоро.